Извънредните избори предстоят и за да няма спекулации, отново обявявам. Гражданско движение за президентска република не е партия и няма да се явява на поредните избори за депутати. Ние, инициаторите, координаторите и доброволците, искаме смяна на модела на управление, а не да сме част от него. Партиите, които ще искат да гласувате за тях, ще продължат да бранят сегашната система, срещу която сме ние. А ние сме за България да е президентска република, парламента да е от 120 члена, да има механизъм за отзоваване на избираните на всички нива и да има възможност за референдум директно свикван от президента. Самият герой на това видео, доста така бойно, е тук. Красимир Янков е тук. Отдавна исках да ви поканя, господин Янков. Вие сте от Гражданското движение за президентска република, което сам основахте, напускайки доста отговорни позиции в БСП. По линия на които ние с вас сме се виждали, защото бяхте един от малкото хора от БСП и цензурата върху някои от членовете на БСП, налагана тогава, които говорихте. За проблемите, за трудностите и така нататък. Сега ми кажете, толкова воинствено изявление за президентска република. Защо смятате, че една президентска република ще промени изцяло досегашния, очевидно заподозрен в тежки грехове модел? Няма да ни стигне предаването, за да обясня ползите и предимствата. Но, понеже направихте анонс от едно изявление мое, да, потвърждавам го и пред вас. Ние не сме политическа партия. Ние, доброволците в Гражданско движение за президентска република. Колко сте? Имаме... Колко сте? Една година след като стартирахме самата инициатива, вече сме над 15 000 в отделните областни градове, в голяма част от общините и даже сега правим открити срещи с доброволците, за да видим на прав път ли сме, как приемат те това, което ние пропагандираме. В събота бяхме, на 10 бяхме в Шумен, на 12 бяхме в Ловеч, на 13 в Стара Загора, предстои Пловдив, Хасково, Бургас, Варна, Добрич, Видин. Тези срещи са много полезни, защото ние чуваме хората. И точно в тези срещи, ако преди една година стартирахме с идеята, една малка група инициатори, стартирахме стандартно малка група инициатори, обявихме с нашето виждане. И за да стане България президентска република, трябва да има национален референдум, който да попита българския народ, суверена, дали той иска да останем, както сега, република с парламентарно управление, или да променим модела на управление. И след това се свика Велико народно събрание. Обръщам внимание, не за да ремонтира Конституцията. Ние сме наясно, че нова Конституция ще предстои при успешен референдум. Първо, държавното устройство, модела на управление може да бъде променен само с Велико народно събрание. Вие забелязвате ли, господин Янков, че напоследък, през последните месеци, дори години, сте единственият, който говори за Велико народно събрание? Забелязвате ли го това? То статуквото няма интерес. Знаете ли кога последно говориха за Велико народно събрание? Протестите 2013 година. Точно така. Които бяха срещу тогавашната власт, тогавашния министър-председател и Министерски съвет. Господин Орешарски. Не, преди него. За господин... Преди него. 2013, които стартираха от Варна, срещу високите цени на тока, Бойко Борисов. Кмета на Варна подаде оставка. 2014 беше господин И тогава Орешарски. се опитаха да покажат, че тези протести не са срещу властта, а са за Велико народно събрание. Но, вижте, тази идея за президентска република, България да бъде президентска република, проведе си едно активно мероприятие от екипа на Слави Трифонов в 2023 година, да припомня. Защото... Точно това щях и аз сега да ви припомня, да. Защото тогава самия господин Трифонов обяви, че започва подписка за събирането на подписи за такъв референдум. След 3 месеца обяви, че не са събрани необходимите подписи, но те като политическа партия ще бъдат за България да бъде президентска република. Влезнаха в парламента.
Влезнаха във властта и забравиха за това, което пропагандираха, Те не но само за реално това забравиха. получиха своя дивиденд, обявявайки тази си позиция. Ние, особено аз, вие припомнихте моята биография, но Не само частично, но все пак така беше. Все пак да подчертая, че тази система на управление аз съм видял отвътре. Видял съм колко е прогнила, видял съм как задкулисието работи. От втория ред на парламента. И много дълго време и като част от ръководството на най-голямата, най-масовата партия към онзи момент. И от 2021 година, преди повече от 4 години, вече 5 години, съм напуснал тази партия и съм започнал да работя за промяна на модела, по който функционират институциите, политиците и това, което се случва в България. Тази идея за президентска република за мен не е нова, но трябваше да се изчака първо, за да има подходяща среда, да изтече мръсната вода от 2023 година, когато се направи това активно мероприятие, да има няколко избора, които да са отново като този, който предстои стани да седна и да е ясно на повече хора, че с тези правила това следва. Защото ако се замислят хората, какво като бъде сменен Бойко? С кого? С някой. Или Делян Пеевски, или Костадин Костадинов, или Асен Василев. Лицата отново ще се възползват от възможностите на тази система. Те са корупция. Най-вече. Власт, пари, власт. Задкулисие, политическа корупция. Даже... Но Бойко не може да бъде сменен. Ма то дори и Пеевски всъщност се оказа, че след най-масовите протести сега, през декември, пак не може да бъде сменен. Нали беше сменен Борисов? Нали имаше друг премиер? Кирил Петков се казва. Той не е сменен, той е отстъпил. Да, и какво се случи? Кирил Петков се превърна в министър-председателя такъв, какъвто е виждал. И на чаша уиски, както стана и по-късно ясно, и ядки, в манастирски разпореди да бъде арестуван предишния министър-председател. Ма също и срещи в манастирски обиталища, да. Защото в една президентска република, освен че е ясно кой носи отговорност, в момента, ако се случи нещо добро за българския народ, всички претендират, че те са го свършили. Ако е нещо, което е в ущърб, никой не си признава. И тази колективна безотговорност на депутатите от първия ред, ама те са много. Даже Бойко Борисов като председател на най-голямата парламентарна група, да припомня, че обяви, че 5 министър-председатели има в този кабинет, който е в оставка. 5. А по Конституция изпълнителната власт е в ръцете на министър-председателя. Ето, виждате ли какъв е парадокс? Тежко разминаване. Затова и нямаме международни срещи. Затова международните ни партньори няма с кого да разговарят. С кого да разговарят? С Румен Радев, президент на Република България, избран мажоритарно. Но той няма реалната власт. Властта е в министър-председателя, който трябва да се съобразява с 3, 4, 5 партии, които се сменят като, наш симпатизант беше казал, като носни кърпи. Ето този издържа 1 година. Само, че в международната политика по-трайни са взаимоотношенията. Трябва да ми обясните, защо не се безпокоите, че вашата идея за президентска република първо не е вдъхновена от присъствието на някои от досегашните президенти. Румен Радев, Георги Първанов, Петър Стоянов, Госим Плевнелиев. Какво означава президентска република, която не намирисва на авторитарен режим? Президентска република, такава каквато има в развитите демократични страни, с съответните механизми за контрол, с Народно събрание, но нашето виждане в тези разговори, откритите срещи, които правим, ние развихме идеята от президентска република до президентска република с 120 члена парламент, с възможност за което отзоваване. Което искаше и Слави Трифонов, нали? Слави Трифонов искаше нещо друго. Искаше мажоритарен избор на народните представители. Ма и те да са 120, да. Ама вижте, сега политиците в предизборната си кампания ще обявяват. Вече има един обявява, че много са 240, трябва да са 180. Друг обявява 150. Пък единия се сети, че може би полупрезидентска република трябва да е България. Ще флиртуват с избирателя. Само, че всички те, държа ясно да го кажа, ще посегнат на тази идея, ще се опитат да я дискредитират за собствена облага, за гласове, но никой от тях не е готов
да предизвика Велико народно събрание и да разговаряме за бъдещето на България като България стабилна, отговорна и с ясен мандат. И с ясни механизми за контрол. Европейска държава, надявам се. Европейска има 4 страни в Европейския съюз, които са президентски републики. Франция, Полша, Кипър, Румъния. Съседна Румъния. Вижте, ще дам един пример. Съседна Румъния също има такава комисия, която е за борба с корупцията. Главна дирекция за борба с корупцията. Тя е с правомощията като нашата комисия за противодействие на корупцията. Да. Само, че има малка подробност. Тази дирекция е инициирана от първия президент с реални правомощия 2004 година, Траян Басеско. След това... Който откри Лаура Кьовеши. Да. Глава на тази комисия са Кьовеши, Маковей. Те са функция на институцията, която има възможности. И в Румъния има такава комисия и има събрани доказателства, които да издържат пред съда срещу депутати, политици, бизнесмени, министри. В България няма. Защо? Нали имаме също такава комисия? Защо? Защото в сегашния модел гарвано око не вади. Добре, дема. Винаги коалиционната формула и необходимостта от подкрепа на предишните, които са управлявали, предизвиква да има чадър за всичко свършено в България. А защо над вашия въображаем президент все още няма да има такъв чадър? Защо него няма да го сложи там същото задкулисие? Благодаря за въпроса. Ето това е разликата. Лош въпрос съм задала. Това е разликата. Вижте, това, което предлагаме, това, което е работещия механизъм в другите президентски републики е: вие имате 5-годишен мандат като президент, свършва ви мандата и са избрали мен. Вие не крепите с нищо моя мандат, той е стабилен и ако аз изпълнявам законите и се ръководя според клетвата, която съм положил, то моя мандат не може да бъде прекратен от вас като предишен, като предшественик. Да, но може да ви измисли... И за това институциите работят съобразно закона. И това е дисциплиниращо за който е бил, който е президент. Да, защото той ще знае, че идва такъв ден, в който нищо няма да зависи от него и ще му се направи ревизия. И затова внимава как изпълнява функциите внимава. си. Но също има работеща съдебна система, за да внимава. А също не се е появил някой генерал Решетников, който е шеф на някаква разузнавателна агенция в Сянка, който да нарисува профила на Госин Радев, да го сподели с вашата стара приятелка, която ви прогони от БСП, Корнелия Нинова. Защо да месвате Румен Радев? Румен Радев му свършва мандата. Защото винаги... И той е срещу президентска република, доколкото се внушава, ще прави политическа партия. Ако той обаче направи политическа партия, слиза на терена, на който е сегашната система, срещу която аз се боря. Затова вярвам, че той ще изпълни конституционния си мандат и след това мисля, че когато ние сме стигнали до референдум, защото такъв ни е плана, ще преосмисли и това, което в момента го карат да направи. Добре, той Горкия само говори с някакви двусмислици. Нали, аз посветих на него и на неговите двусмислици своя коментар. Въпреки всичко ми отговорете. С какво? Вашият модел за президентска република е защитен от тежкото влияние на задкулисни геополитически или местни олигархични интереси. Как? С силата на вота, който е мажоритарен, с силата на стабилен мандат и с силата на отговорността, която има вменена този, който народа е избрал. Няма по-голяма сила от това народа да е застанал зад своя лидер. А тази система, президентска република, предполага мажоритарен избор на този, който носи отговорност и има в ръцете си властта. И има основанието да представлява нацията, България, народа пред света, пред партньорите, независимо къде са те. Политика. В момента министър-председателя му е вменена тази функция за външна политика. Има външен министър. В същото време и президента, който е без реална власт, може да има международни срещи. Вижте, в момента се, така ли? Усилието. партньорите, с кого да разговарят в България? Кой е лидера, с който да разговарят? Защо да не разговарят с Румен Радев? Аз не мога да разбера. Избран, но няма власт. Не може да поеме ангажимент от името на държавата, от името на институционалната власт. А министър-председателя, ето сега пак
Нов министър-председател ще имаме. Това са предимствата. А иначе, това, което ни обвиняват, че ние искаме диктатура, авторитаризъм, Да. категорично в света има механизми за контрол, механизми за отстраняване. Южнокорейският президент, който обяви военно положение, парламента го свали и го арестуваха. 3 месеца беше Така е, в ареста. точно така е. Дилма Русев, за която знаем заради българския произход, беше свалена заради корупция. Предсрочно. Има механизми. Това не е авторитаризъм, това не е диктатура. Вижте, 1991 година, когато е гласувана тази конституция, аз дълбоко вярвам в добрите намерения на тези, които се е гласували. Страха от авторитарен режим, от това, което е представлявала България като механизъм на червената номенклатура. Червената номенклатура, вие го казвате, е предизвикал да стигнем свръх колективна отговорност, което обаче 35 години по-късно е малките цепнатини са огромни пробойни и безотговорността е фрапираща, така че можем спокойно да кажем на този кораб, който плува в бурно международно море, няма капитан. Други въпрос е, че екипажа, аз би го определил като пирати. Пирати без капитан. С които са превзели кораба. И какво се случва на избори? Просто се сменят на тези кресла на мостика, които ръководят посоката на кораба. Обитателите на екипчето без да има даже капитан и да се знае каква е целта, какво искаме да направим като държава. А морето е бурно. Война в Украйна, Палестина, сега в Венецуела, това, което се случва. Добре, ние нямаме позиция, изразена от лидер на нацията, който да се е съобразил с това, което е. Ма ние нямаме позиция за нищо. Ние за Гренландия нямаме позиция. Ние нямаме позиция за Иран, какво се случва там. В момента говорим. Проблемът е в модела на управление, в системата. Хубаво. Това е мое дълбоко убеждение. Не е в хората. Ние не си поставяме за цел персонално да атакуваме някой като личност. С никой не се обвързва това гражданско движение за президентска република. Ние имаме ясна хронограма за това какво искаме да постигнем. Защо 120 депутати? Това означава ли, че намалявате де-факто властта на парламента, за да може вашият президент властта на парламента се намалява, да. Защото? Първо, това е авторитарно това начало. ни е подсказано от хората, с които се срещаме. Твърде много са 240 народни представители. Ако погледнете в другите страни, по колко са представителите на глава от население в този законодателния орган. Каква е разликата, която ние виждаме основно? В момента има самоконтрол на тези, които избират и контролират, т.е. народните представители, мнозинството. Предлага и избира Министерски съвет, изпълнителната власт и после го контролира. Това е самоконтрол. Докато в президентския модел президентът предлага и на Народното събрание остава само с функцията контрол. То остава включително и с функцията контрол през бюджета, защото бюджета е закон и то трябва да го гласува. Но тогава има повече контрол. Затова има по-малко корупция. Защото няма самоконтрол, както в републиката с парламентарно управление, републиката с депутатско управление. В момента управляват депутатите. Някои от депутатите седнали на първия ред. Замислете се. Не управлява даже Министерски съвет. Не управляват министрите. Или този, който назначава. Кукловодите на някои от депутатите или самото задкулисие. Въпросът е в това какво ще прави вашият предполагаем президент с съдебната система. Съдебната система тогава работи много по-ефективно. И как работи по-ефективно? В момента прокуратурата не работи, тя е превзета, както това се признава почти официално вече. Тя не действа по ключови, важни антикорупционни дела и разследвания. Не може да се произнесе за Барселона гейт, не може да се произнесе за един куп гейтове. Не го прави. Нашият настоящ президент няма отговорност за това, въпреки че той подписва указите за главния прокурор. Например. Има отговорност, да. Участва в... Той подписа указа за Иван Гешев, например. Когато би могло, ако не го е подписал, да се произведе разследването Барселона гейт, защото тогава Гешев беше нахъсен да го произведе. Пак по линия на самоконтрол. Какво прави вашия президент?
Вижте, в момента в България аз ще ви допълня. За Вие съжаление. виждате ли се като президент? За съжаление. Между другото. Това изобщо не подлежи на коментар. Аз съм поел своята мисия да пробудя нашето общество и хората, че има друг път. И не призовавам да ме изберат мен. Разбрах. Изберете мен, аз ще оправя държавата. Не ме избирайте, дайте да променим правилата. Съдебната система. Тогава ще има естествено лидера, ще може да бъде забелязан от гражданското общество, защото никой от тези политици, които днес ни натрапват на екран, не може да получи 50%, повече от 50% от волята на избирателя при висока активност. Те не могат при ниска активност, пък какво да говорим, когато се избира мажоритарно. Съдебната система Съдебната и система днес едните искат да сменят конкретните лица и да сложат свои лица. Това не е реформа. Реформата е когато се промени модела на управление. И тогава политическите назначения в съдебната система съвсем естествено олекват и могат да бъдат намалени и да няма такава представителност. Решение на Народното събрание. А самия президент, в който е изпълнителната власт, няма касателство към съдебната система. И тогава може да има реален контрол. Втори стълб на контрол. Разберете, изпълнителната власт е в този, който избира народа. И той е контролиран и от Народното събрание, да, в редуциран състав. Тогава избягваме от този ефект на шумната класна стая, където някои от учениците могат и даже и да не се изказват и да пропуснат да бъдат на изпит. Може и шумната градска туалетна, извинявайте. Но втория стълб за законосъобразност, без да може изпълнителната власт да влияе на това как бива контролирана, е съдебната система. Ето го предимство. Това е толкова видимо и се случва в другите страни. В другите страни, които са президентски републики. Са на ръба на тоталитаризма с лицето Доналд Тръмп. Благодаря, че припомните за щатите. Лицето Доналд Тръмп се проваля сега като е журналист. най-голямото доказателство, че включително, когато президента превиши своите правомощия, може да бъде възпрян. Ето Конгреса спря част от неговите решения. Съдебната система спря част от неговите решения. Но Доналд Тръмп, нека да изхождаме от това, че като лидер избран от хората, ще се грижи за собствения си народ, за собствената си нация. В този смисъл аз не очаквам той да бъде полезен на българския народ или на който и да е друг народ. Не очаквам и аз просто питам. Но е границите... Но е примера как може да бъде и възпряно решение, което е грешно. Той е примера и за това, че когато вземе решение, то може веднага да бъде коригирано, защото той и това направи. Два въпроса, последни, въпреки че ми е интересно. Как ще накарате хората така да гласуват на този референдум, че Народното събрание, такова каквото е в момента, да се самоубие и да приеме резултатите от вашия референдум и да тръгне към Велико народно събрание? Това е илюзия. Красива, може би. За вас може да е илюзия, за аз работя, за да бъде реално. Аз съм кинематографист, обичам илюзиите. Великата илюзия. Първо, ако има успешен референдум, Народното събрание е задължено да изпълни волята на народа. Може да се забави. На Слави Трифонов беше успешен референдума. Измислиха 12 000 гласа на базата на гласували милиони, много стотин хиляди хора, близо 2 милиона, мисля, 3 милиона ли, колко бяха? И пак 12 000 гласа ги измислиха от някъде, за да не признаят. За вас и за зрителите, един успешен референдум е тогава, когато е преодолял гласуването, последното гласуване от парламентарните избори. Да. 2016 година, когато референдума, предизвикан за мажоритарно избиране на народните представители за 1 лев субсидия, и това беше забравено, беше проведен заедно с президентските избори. Точно. Обърнете внимание, на парламентарни избори преди това бяха гласували 3 милиона 860 хиляди. И трябваше да бъдат преодолени тези 3 милиона 860. Оказа се, че на референдума са гласували 3 милиона 845 хиляди. Което обаче изглежда малко като една изкуствена аритметика. Да, нали? разбирам, напълно основателно е съмнението. Но на последните парламентарни избори, защото тази система успя да откаже хората да гласуват,
На последните парламентарни избори има 2 милиона 570 хиляди гласували. Ще ги биете ли? Милиони 300, по-малко. Така е. По-малко. Ще ги биете ли? Сега, много по-възможно е на един референдум да участват повече от тази ниска 30 и няколко процента активност. Още повече, че карате ме да дърпате ми езика, както се казва. Ние планираме и дано успеем, защото малко по-бавно, защото ние не сме финансирани от някой, а се бориме с собствените си средства и с собствения си ентусиазъм. Но ако успеем да се организираме да съберем подписите на 400 хиляди, нашето виждане е много над 400 хиляди, за да убедим и тези недоверчивите, които не вярват, че това може да се случи, при условие, че само 400 хиляди трябва за да бъде призвикан такъв референдум, референдума да бъде по време на президентските избори. В тази година. Тази година. Когато има и активност, и за да бъдат спестени тези 100 милиона, които са разходи. Работиме активно, казах ви, и в момента правим такива открити срещи. Искаме да успеем. Ако не успеем, то със сигурност ще се забавим само, но няма да се откажем. Разбрах ви. Красимир Янков от Гражданското движение за президентска република. Ще продължим. Ще ви следим. Благодаря. Щом като сами си финансирате пътуванията, както казвате, щом няма зад колисия, зад гърба ви, щом не седи някой корпулентен. Знаете ли, офиса ни в Пазарджик е офиса на координатора, който е адвокат. В Хасково, която е адвокат. Там, където имаме хора, които се занимават с реален бизнес, са споделили офиса си, за да можем ние да правим и срещи. И в София също. Щом на Дондуков 2 не харесват вашата идея, това е много сериозен знак, че може би в нея има... Да направим и оговорката, че президента е действащ в мандат, има още 1 година и той не може да изрази пристрастие към каквато и да е идея, която е свързана с държавното устройство. Аз така го възприемам. Той непрекъснато ни намеква, че има една партия, има такава партия, която... не е тази партия, Гражданското движение за президентска република. Държа накрая отново да потвърдя. Няма да се явява Гражданското движение на парламентарни избори. Да разсеем тези спекулации, тези интриги. Ние имаме друг път. Искаме да събудим хората, че България може да бъде променена, че България може да има друго бъдеще. Не това, което ни чертаят политиците, които ни натрапват. Разбрах ви, господин Янков. Добре, ще следим вашите пътешествия по държавата. Благодаря. Просто за да видим как думите се покриват с дела. Може би най-накрая. Нататък. В честно казано, с Люба Колезич остава да видите. Героизирането на политици като инструмент за амнистия на комунистическата номенклатура. Какво свидетелстват фактите за събитията от януари и февруари 1997 година? Правим прегледа с историка Стефан Иванов. Останете с нас. Продължаваме веднага след рекламите по Евроком.